Добър ден, започват BTV новините в 12. Аз съм Виктория Готева. Аз съм Димитър Величков. Мария Габриел оттегли кандидатурата си за премиер. Тя подаде заявление до Народното събрание, че няма да участва в парламентарна процедура по избор на премиер и няма да предлага структура и състав на Министерския съвет. Какво следва? Репортерите на BTV Ванина Неткова и Гергана Пенкова с подробностите. Първо към Ванина. Ванина Неткова за парламентарните процедури след отказа на ГЕРБ да изпълни първия мандат за кабинет. А какви са следващите ходове на президента по Конституция? Гергана Пенкова с подробностите. Добър ден. Гергана Пенкова, благодаря. Повдигнаха обвинения на заподозрените за атентата в Москва от петък, при който бяха убити 137 души, а други 150 са ранени. Четиримата граждани на Таджикистан ще бъдат съдени за терористичен акт. След извършения терористичен акт в Москва, в руското посолство у нас е отворена трална книга. Оттам включваме Антон Златков. Заради атаката на Ислямска държава в Москва, Франция повиши нивото за заплаха от тероризъм до най-високата степен. Това позволява затягането на мерките за сигурност на обществените места в страната, която само след няколко месеци ще е домакин на Олимпийските игри. Решението беше взето по време на извънредна среща по въпросите на сигурността, свикана от президента Емануел Макрон. Автомобилът на Лена Бориславова е намерен и доставен в поляна в столичния квартал Люлин. Джипът беше откраднат преди няколко дни в София. Подробности от Александра Ничева. Добър ден! Благодаря, Александра. Така се разделяме. Приятен ден!